Здравейте на всички! Бъдете благословени в името на Исус. Днес започваме едно съвсем ново видео, с което ще се опитваме да ви доказваме истината с въпроси, зададени от вас. До мен е брат ми Тони. Първото ни видео ще го направим с него, с Божията воля. Новият ни канал ще се казва Пътя на истината, в който ще се опитаме да ви докажем самата истина такава каквато е. Без притурки, без всякакви други неща. Ще говорим самата истина, такава каквато е. За днес сме приготвили един много такъв въпрос, който се задава от много хора и се опитваме да докажем, че не е така, както те си мислят. Та въпросът е дали Библията, в която ние вярваме, е променена. Затова сме поканили брат Тони. Той ще ни гостува и ще отговаря на това, нали, ще се опита и той да ви насърчи и да ви докаже за това. Добре дошъл, брат ми. Здравейте, благодаря за поканата. Радвам се, че имаме възможност да изкоментираме библейски въпроси, които се задават доста хора, които и аз съм се задавал, предполагам и вие. Въпросът наистина е много интересен и аз мисля, че всъщност трябва да се насочим малко по-назад, когато нашия Господ Исус Христос слезе на земята, роди се в плът и в кръв и всъщност умря на кръста за нас, за да могат нашите грехове не просто да бъдат покрити, а да бъдат измити, за да можем да бъдем осветени. И след това освещаване ние да имаме привилегията да получим Святия Дух, който Святия Дух е вдъхновявал пророците от Стария Завет, вдъхновявал и апостолите, които са написали новозаветните текстове, както и Святия Дух, който вдъхновява и нас до ден днешен, за да можем да бъдем и проводници за нашия Господ. Много добре. Само извинявам се, можеш ли само с няколко приказки да се представиш Да. на нашите зрители? Аз съм Тони, млад мъж, който обича Господа. Амин. Решил съм да отдам живота си за Господа. В момента се обучавам в Библейски университет и работя в град Дуйсбург с немска църква, работя също и с български църкви и съм благодарен на Бог за възможностите и за вратите, които се отварят пред мен. Аз просто знам, че всичко е за Негова слава и радостта ми е просто все повече хора да опознават Господ, все повече хора да обикнат Господ, за да могат да се радват заедно с нас във вечността. Амин. Амин. Нека Бог да те благослови, брат ми. Нека Бог да ти даде мъдрост как да работиш с тези църкви. Знам, че работиш с младите хора по принцип. Да. Нека Бог да ти даде мъдрост как да постъпиш с тях, как да работиш с тях, как да действаш, за да може всичко това, което правиш, да бъде за Негова слава. Амин. Бъде благословен. Благодаря, че имам нужда наистина с младите. Е по-трудно да се работи, но имам отворено сърце за това и виждам как просто Господ работи. Слава на Бога. Така, нека да ти задам първия въпрос. Какво мислиш за преводите, които от толкова години се правят? Имат ли някаква разлика преводите?
Защото знаем, че има много различни преводи и на някои места, и аз самия съм попадал на такива места, които при единия превод пише друго, другия превод пише различно. Да, аз също съм наблюдавал това явление. Всъщност, това, което достигнах като разбиране е, че доста от преводите са превеждани от хора, които нямат теологично образование, дори от хора, които не са вярващи. И всъщност така се получава, че част от думите не са избрани по най-правилния начин, което разбира се не пречи да се разбере общата идея и като цяло се запазва смисъла на Библията. Но аз лично чета винаги един пасаж или един стих от повече от една Библия, за да мога да имам по-голям простор, за да имам едно по-пълно, по-общо разбиране върху конкретния текст, и това го препоръчвам за всеки един, който иска да търси, да му стане практика, да гледа 2 или 3 превода, може и повече преводи, защото е факт, че доста от преводите са използвали думи, които по някакъв начин не обясняват абсолютната пълнота на словото. И тук всъщност е момента, в който ние трябва да се молим преди да четем и след като четем Библията, за да можем да имаме едно лично откровение от Святия Дух. Точно така. Относно дадения текст, относно разбирането и всъщност да бъдем тия проводници, да имаме това вдъхновение от Святия Дух, с което, както казах малко по-рано, са били вдъхновявани и пророците, и после апостолите. Много правилно каза брат ми. Преди да седнем да прочитаме Библията или всичко това, обязателно трябва преди това да се помолим. Защото Библията не е някаква обикновена книга. И Библията не се чете като обикновена книга. Винаги преди това, много правилно каза, винаги преди да четем Библията, трябва да седнем, да се помолим, Бог да ни открие чрез Святия Дух какво иска да каже в Библията. И много правилно каза, много такива преводи са направени от хора, които не са теолози, не са вярващи, нямат разбиране и самата думичка означава едно на гръцки, примерно, те превеждат друго. Примерно, една думичка на гръцки означава по 2 или 3 начина и те избират точно не точният превод и го слагат в Библията. И затова стават такива работи. Но... Да, понякога има изречения, в които на гръцки или на иврит има използвана една и съща дума 2 пъти в едно изречение. Единия път е с един превод, другия път е с друг превод. Аз също не мога да си го обясня, но точно за това трябва да имаме едно по-дълбоко изучаване върху библейските текстове, да можем да вникнем по-добре в тях. И когато имаме това добро разбиране, тогава вече можем да пожънем семето, което е поникнало в нашите сърца и нашите умове, посято от Библията. Амин. Каза и нещо друго, ако прочетем един текст, примерно, или една глава на няколко превода, така можем ли по-добре да разберем за какво става въпрос всъщност? Да, разбира се. Нека да вземем един конкретен пример. Във 2 Петрово, 3 глава, 15 и 16 стих, четем следното. Приемайте дълготърпение на нашия Господ за спасение, когато и нашият възлюбен брат Павел ви писа според дадената му мъдрост. И това говори за това и във всичките си послания, макар там да има някои места трудни за разбиране, които невежите и неукрепналите хора изопачават така, както правят с други послания,
за собствената си гибел. Сега, в другия превод казва, че в някои неща са мъчни за разбиране. Сега, тук имаме много сходни думи, които са използвани, но за едни съвременни млади хора думата мъчни може да бъде непозната. И всъщност тук набляга и на факта, че хората доста често са склонни според тяхната мъдрост да тълкуват библейски текстове, както тези хора, на които Павел говори, на които Петър говори за Павел, защото Павел е имал много добри познания. Той от малък е обучаван в закона, още от малък е обучаван в Танах. И всъщност след неговата среща с Святия Дух, живота му се обръща и от един гонител на християните той става един ревностен последовател на Христовото дело и става един ревностен евангелист, ако можем да го кажем по днешному. Си беше такъв. Да, за нашия Господ и Спасител. Така че съгласен съм с този текст, че човек трябва не само от личното си разбиране и не само от собствената си мъдрост да разчита текстовете, а трябва да има общуване с други хора, да могат да се изкоментират тези неща, всеки да види в кое място се намира. И всъщност има много такива места в Библията, които има използвани различни думи. Понякога, всъщност аз съм забелязал, че доста често, когато ще различните преводи, смисъла наистина не се променя, просто се допълва към едно блаженство. Реално погледнато в новите преводи са използвани думи, които са по-достъпни за днескашното поколение. За поколение. Да, защото преди години съм чел и от православните библии, които са още с старите български букви, старите български символи. И там понякога човек се концентрира повече върху самото четене, не толкова върху съдържанието на текста, поради неяснотата от всички букви, които са там. Благодаря ти. Така. Можеш ли по някакъв начин, с няколко думи да ни обясниш как изобщо е сформирана сегашната Библия? Да, разбира се. Това е било един доста дълъг процес. Всъщност направени са няколко вселенски събора, на които събори са участвали всички отци, т.е. всички вярващи хора, които са представлявали различни видове църковни и християнски общности, събрали са. Първоначално са събрали в Никея през 325 година и са започнали обсъждане и са канонизирали текстове на Библия, текстове, които ние днес четем. Заедно с тези текстове, разбира се, е бил канонизиран и апостолския символ на вярата, познат на някои хора като Верою. Интересното е, че около 50 години след това, през 381 година, в Константинопол е направен още един втори такъв събор, в който всъщност е завършено канонизирането на библейските текстове, с които разполагаме днес, като апостолския символ на вярата е едно естествено обобщение и заключение от това в какво ние вярваме днес, на какво се базира нашата вяра, и аз мисля, че е много добре да го прочетем. Как мислиш? Заповядай. Така, апостолския символ на вярата гласи: вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята.
на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщ с Отца, чрез когото всичко е станало. Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда. И бе погребан. И възкръсна в третия ден според писанията. И възлезе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде със слава да съживи живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Святия Дух, Господният, животворящият, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и с Сина, който е говорил чрез пророците, в една свята вселенска, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на грехове, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещият век. Амин. Амин. Можем да отделим доста време върху апостолския символ. Сега в момента искам съвсем набързо да изкоментираме 11 член, 11 изречение. Чакам възкресение на мъртвите. Аз си мисля, че нашата задача, ние като вярващи хора, да разпространяваме Евангелието и благата вест, защото не мисля, че тук става въпрос за хора, които физически са умрели. Аз смятам, че тук говори за хора, които духовно не са имали познание за Господа. Точно така. И всъщност, когато ние позволим Святия Дух да ни използва за проводници, когато ние говорим за нашия Господ Исус Христос и споделяме Неговото дело, така че хората да могат да го опознаят като техен Бог и техен Спасител, те вече умират за старото си естество и оживяват и се съживяват за нашия Господ. Амин. Така, във връзка с апостолския символ на вярата и с каноните на текстовете, искам още нещо да кажа. Именно, че библейските текстове са такива, които да научат как да постъпваме в нашия живот, в нашето ежедневие. Най-добрият и най-силният пример е този, който Исус дойде и показа. Той в абсолютно пълно смирение, при все, че беше 100% Бог, в абсолютно пълно смирение към Отца, изпълни всичко, което беше заръчано, изпълни всичко, което трябваше да изпълни. Оттам нататък този негов пример послужи за едно вдъхновяване на неговите ученици, които по-късно станаха апостоли, така че те също да изпълняват Божията воля, а именно да разпространяват Евангелието, да разпространяват това, което Исус направи за нас, с цел Небесното царство да нараства и все повече хора да имат радост в Господа. Амин. Това е целта на всеки един християнин. Да. Поне аз така си мисля. Надявам се да е така. Надявам се. Аз си мисля така. Така, много добре отговори. Аз имам само още един въпрос към тебе. Спомена за второто събрание. Да. Много хора си мислят така, че на точно това събрание са събрали всички писания в куп, са ги хвърлили така нагоре и които са паднали на масата, тях са ги събрали и са направили Библията. Това не мога да го възприема. Това не мога да го възприема за нещо сериозно. Сега, процесът по канонизиране на даден текст е изключително дълъг и сложен. Всъщност, когато е имало
дискусия даден текст дали да бъде сложен в канона или да не бъде сложен в канона. Отците са имали дълго време на постени, в отделни зали са се молили, взимали са решения и когато тези решения съвпадали с решенията на другите двама, тогава текстът е бил канонизиран. Това с хвърлянето звучи доста несериозно. При все, че бих казал, че Бог има как да работи, може би и по този начин, но смятам, че ние като хора, още от Адамово време, на нас ни е дадена възможността да управляваме земята и да се грижим за земята. И аз смятам, че ние, имайки привилегията да комуникираме с Господ, Неговия Святи Дух може да навдъхнови, може да вдъхнови не само един, не само двама, може да вдъхнови повече хора, които искат да работят за Господа, включително и това с правилният избор на текстове, които да бъдат учебник, да бъдат учител на хората, които искат да повярват в него. Благодаря ти. Това нарочно те питах, защото това е най-разпространеният отговор към нас, като доказателство, че Библията е сменена. И точно по този начин са събрали Библията. Но това, между другото, така наистина имаш право, звучи като шега някаква. Да. Просто няма как да стане това. Нали? Можеш ли нещо да кажеш за неканоничните книги? Да го кажа така, за книгите, които не са включени в Библията. Ами всъщност, интересното е, че в православната Библия и в новия превод на Библията има книги, които не влизат в нашия канон, но това се дължи на факта, че различните религиозни общности избират кои книги да попаднат в тяхната Библия и всъщност аз също разполагам с такава Библия, в която има 11 други книги, които ги няма в протестантските Библии. Не смятам, че прочитането на тези книги може да доведе до нещо негативно. Напротив, смятам, че понеже част от тези книги така или иначе са споменати в канонизираните текстове, е добре да бъдат прочетени, добре е хората да се запознаят с тяхното съдържание, защото това би отворило техния поглед, би обогатило тяхните познания и те биха разбрали в една по-пълна пълнота, в една по-голяма пълнота биха разбрали библейските текстове, ако имат и прочитат на тези книги, които са неканонични. Аз всъщност смятам, че е добре да се чете и странична литература, не само Библията, защото Библията е писана преди много време от хора, които са от друга народност, които говорят друг език, от това, което ние днеска имаме. Така че е добре човек, който търси, да отделя време и внимание и да знае разни конкретики. Има много хубави библии, които са с допълнителна информация, с история към всяка една от книгите. Добре е да се прочитат тези истории, защото това също допълва картината към всяко едно от писанията, към всяко едно от писмата и като цяло към библейските текстове. Окей. Доколкото разбрах, се прочел доста такива странични книги и включително тези книги, които не са включени в нашата Библия. Ще препоръчаш и ти го каза между другото, но нарочно искам да те питам отделно, за да могат зрителите по-ясно да те разберат. Препоръчваш ли тези книги да се прочитат и ако се прочитат тези книги, дали ще е в наш
плюс или минус? Как ще влияят тези книги върху вярата ни? В интерес на истината всичко е въпрос на гледна точка. Има хора, които четат съдържанието на Библията не с цел да я изучат, да я опознаят и да я обикнат и да обикнат Божеството. Те я четат с цел, доста често я четат без цел, а понякога я четат с цел те да я оборят. Идеята е такава, има различни книги, една от тях е книгите на Енох, които всъщност обясняват доста от нещата, споменати в част от Стария Завет, и всъщност в момента, в който човек прочете тази книга, вече се изясняват и други неща. И аз пак казвам, при положение, че Библията цитира текстове от неканонични книги, което значи, че този текст е вкаран в канона и той е каноничен, аз силно препоръчвам да бъдат прочетени тези книги, поне от тези книги, от които части са взети и са сложени в нашия канон. Защото всяко едно допълнително познание разгръща мирогледа на всеки един човек. Всъщност на много места, както и в притча 8 глава за мъдростта се казва, че човек трябва да се учи, човек трябва да бъде мъдър. Нека да отворим притчи 8 глава, само за секунда. Така, притча 8, 35, 36 искам да прочета. А онзи, който ме е намерил, ще получи благоволение от Господа, а онзи, който пропуска да ме намери, нанася вреда на душата си. Тук е интересно, другия превод казва, а онзи, който ме пропуска, онеправдава своята си душа. И който ме мрази, обича смъртта. Тоест, който мрази мъдростта, който мрази учението, той обича смъртта, защото той ограничава себе си от възможността с една пълнота да обича Господа. Така че насърчавам хората, нека да четат Библията с разбиране, нека да четат Библията с молитва, нека да четат Библията и с обсъждане с други братя и сестри, за да могат не да се осъждат един друг, а да се обогатяват познанията. Амин. Като за заключение към днешната тема, тъй като самият Исус Христос казва, че небето и земята ще отминат, но ни буква няма да отмине от Словото. Тогава, как може дори да си помислим, че Библията е променена или не е такава, каквато е била преди? Примерно преди 1000 години или 1500 години. Сега не е такава. Така, добре е да разгледаме какво е Библията. Библията като цяло не е книга, не е нещо, от което Бог има нужда. Библията е една библиотека от книги, която всъщност учи хората как да живеят един добър живот, един праведен живот. Значи не Бог, а ние имаме нужда от нея. Абсолютно да. Абсолютно да. И всъщност Библията е текст, написан от хора, които са били вдъхновени от Господа, за да може да бъде един учител за тия хора, както за тях самите, така и за другите хора. Защото в днескашно време доста хора могат да пишат, но едно време само образованите хора са можели да пишат, и затова в текст от Библията се казва, че Словото трябва да се приема чрез слушане. За голяма радост ние имаме привилегията и възможността всеки един от нас да разполага с Библия в джоба си, в нощното си шкафче. Нека да не остава тя там обаче. Да. Но общата идея на Библията е ние хората да обърнем лицето си към Господа. И
аз не виждам, дори в различните преводи, които чета, не виждам друга идея от тази. Основната идея е тази, ние да живеем добре с Господа и за Господа, да имаме хармония както с Него, така и с нашите братя, с нашите сестри, в семейството, с децата, на работните места. Като идеята е, че бидейки един такъв пример, ние светим за Исус Христос. Както Той дойде на земята, в светлина и ни създаде, както дойде втори път на земята, за да ни спаси, давайки кръвта си за нас. Амин. Така че текста не е сменен. Смисъла не е сменен. Всичко е от Бог и за Бог. Амин. Амин. Аз ти благодаря, брат ми, Аз също. отговорите, които даде точни, ясни и обширни. Много ти благодаря за това. Не знам доколко сме могли да отговорим на този въпрос. По-точно, брат ми Тони повече отговори. Аз само задавах въпроси. Не знам доколко ви е било ясно, но само си представете. Тази Библия е писана с вдъхновение от Святия Дух. Тъй като Исус самия казва, че небето и земята ще отмина, но ни буква няма да отмина от Писанието. Самият Бог го казва. Вярвате ли, че може Бог да позволи на това, че Библията да се смени? Аз не вярвам. Аз не вярвам на това, защото този Бог, към когото аз съм повярвал, не е такъв Бог. Моят Бог, на когото аз вярвам, е Бог, който държи над думата си. Бог, който каже ли нещо, го върши. Не е Бог, който да каже нещо и след 2 минути или след 1 ден да промени мнението си. Моля ви, само прочетете Библията от начало до край и свързвайте Библията, Стария с Новия Завет. Когато прочетете даден стих или дадена глава, под самата дадена глава има с малки букви, там е изписано с кои текстове, коя глава съвпадат. Просто сравнявайте. Ще откриете, че Старият Завет е основата на Новият Завет. Старият Завет и Новият Завет са едно допълнение, едно попълнение. Те са, как да го кажа, те допълват един друг. Не са различни, те се допълват. Старият Завет споменава за Новият Завет. И Новият Завет допълва Стария Завет. Просто когато четете Библията, четете от начало до край и с разбиране. Ако четеш Библията с цел да я отхвърлиш или да намериш нещо, да докажеш, че Библията не е реална или е променена, аз вярвам, че все ще намериш нещо. И нищо няма да разбереш. Но ако четеш Библията с цел такава, за да можеш да я разбереш, аз вярвам, че Бог ще ти даде откровение и ще разбереш. Бъдете благословени. Ако искате още такива видеа да има, моля ви, абонирайте се за канала и споделяйте. Бъдете благословени. Нека Бог да ви благослови. Следващото видео е от вашите въпроси. Благодаря, брат ми. И аз благодаря. Бъдете Бъдете благословени. Това е от нас. Чао.